Съвсем заслужено човекът, който донесе точка за Локомотив Горна Оряховица на гостуването на Левски и Рахавика Фуатия, избран от вас, уважаеми зрители, за играч на матча. Интервюто ще проведем на английски, а пък с превода ще ни помага колегата Кено Даскалов. Кив, congratulations. Поздравления, това е за теб. Good game today, good result, do you agree? Добър матч, добър резултат, съгласен ли си? Да, много съм щастлив. Целият отбор направи добър матч. Това е един от най-добрите отбори в България, така че сме щастливи с този резултат. Как спечелихте тази точка? В кой аспект бяхте по-добри от Левски? We need to make all the best each player, so треньорът ни каза, че всеки един от нас трябва да даде най-доброто от себе си и да бъдем задружни да играем като отбор. Много нови попълнения има в отбора. Започвате ли да се опознавате по-добре? Връща ли се духа на отбора? Да, със сигурност. За мен е лесно. Защото много играчи говорят френски, както и аз. Общуването се получава. И за адаптацията на новите. Колко далече може да стигне Локомотив? Може ли да се изкачате по-високо от дъното? Или пък оцеляването ще е главната задача този сезон? Имаме добри играчи, добър отбор. Надявам се, че можем да завършим на 8-мо място. There's a lot of football to be played in the coming много weeks. Много футбол има през следващата седмица, междинен кръг, после друг, в края на седмицата. Може ли да издържите на толкова много двубой? Да, готови сме. Много добри тренировки провеждаме с нашия треньор и сме готови. Уважаеми зрители, чухте мнението на Рахавики Фуати, играчът на матча в днешната среща. Съвсем след малко продължаваме и с още интересни и любопитни отзиви от стадион Георги Аспарухов.